Здравейте! Днес ще ви покажем нашия нов метод, който измислихме тази година за засаждане на домати и решихме да приложим. Ето лехите тук са ни подготвени. Остава само да изкопаме дупките, да извадим разсада и започваме. Ето вече сме подготвили част от разсада. Тук имаме турата или тегецис, както го знаят някои, бусилек и няколко коренчета домати, колкото за видеото сме изкарали, за да покажем как се случват нещата. Идеята е корените да бъдат засадени през 40 см. Също ще бъде разстоянието между редовете, като доматите ще бъдат засадени шахматно. Няма да бъдат един срещу друг. Ето тук може да се види добре как ще бъдат разположени. В тези празните места между доматите ще има през едно тагетис, бусилек. Тагетис, бусилек. От другата страна по същия начин. Така, по този диагонал ще се получи тагетис, тагетис, бусилек, бусилек, тагетис, тагетис. Идеята е растения, които добре си взаимодействат помежду си, както и гонят някои вредители, така да бъдат засадени. Тук ще има капково напояване, което ще бъде с капкообразователи през 20 см. Така на всеки корен домат ще има капкообразовател, като и на растението спътник също ще има капкообразовател. Като посадиме доматите, ще отстраниме тези най-долните листа. Ще бъдат така положени хоризонтално, така че да направят по-силна коренова система. Както знаят повечето от вас, доматите имат свойство от стъблото да пускат допълнителни корени. Идеята на това разположение в същото време е, като пуснем тук двата маркуча, едновременно основният маркуч, който е за съответния корен, да го напоява, и този, който отсреща, също да може да дава допълнително вода. Така, сега ще демонстрираме как точно ще засадим доматите. Изваждаме от кофичката. Ето какви хубави корени образуваме. Ще премахнем най-долните листа. Като идеята е да засадим растението хоризонтално, като ето така, както много хора от вас знаят. По този начин домата ще образува допълнителни корени в тази част от стъблото. Той има това свойство. Зариваме тук хубаво. Гледаме така да разположим растението, че да не докосва земята, за да не се разпространяват болести от почвата. След това ще го полееме и допълнително след седмица-две ще сложим колците и капковото напояване, за което евентуално ще направим допълнително видео. Готови сме вече с засаждането на доматите. Ето тук може да се види бусилек, домат, тагетис, диагонално също върват така, бусилек, бусилек, домат, домат, тагетис, тагетис. Общо взето, това е, готови сме за сега. Остава само малко да полееме и вече, както казахме вече, следващите 1-2 седмици да вържеме доматите с колци и да положим капковото напояване. За финал реших да направя това изображение, за да мога да нагледа по-ясно схемата. Надявам се видеото да ви е харесало и ще съм благодарен на всеки, който го хареса и се абонира за канала ми. Благодаря ви.